Ми се иначе гледам да ги пазя хората. Е, иначе ние че бяхме заставени колкото бяхме сега, знам. Не, боги тук, бе. Не знам, сигурно вътре ничем. А това е проблема, че много хора там като са... Да, ние си говорихме, че се бяхме разсеяли и не си направихме. Ама тъй като гледам, ще карат, мога да имам перено от тези с вас. Еми, ние мислиме да си помисля, там ще ни да тегаме. Ще ли вече много тежък? Вече ли и гладни? Лепне много. Е, лепне? Виж, утре ще е добре. Молито ще вземе. Ще се скрира. Само с колата. Не, не, ще почваме с тези. Еми, ще видим дали ще става с тези. Направо вече първи ли ще стане? Нашето нищо по мен.